Elim belim, gerak işte. Елин Пелин представи на социалния реализъм. Човекът е в центъра на неговото творчество, в търсене на хармонията в човешкия труд и земята. Поставя екзистенциални проблеми за живота и за смъртта, както и философски послания. Творческа история. Причина за написване. Резултат от една нощна среща на Елин Пелин на път от Байлово с селянин, който водил малко дете, останало сираче, да му търси някоя работа в София. Тази преживяна случка е финалът на творбата. Първи публикации на отделни глави са в различни списания, а през 1911 година е първата публикация на творбата. Жанър – повест, епически текст между разказа и романа. Заглавието «Гераците» насочва към обобщителното название на хищна птица – орел, сокол, ястреб, която властва над другите, връзка с силата на героите в повестта. Сюжет. Сюжетът обхваща историята на три поколения от рода Гераците – старият Герак, синовете и снахите му и внуците му. Постепенен преход от патриархално единство към разпадането му. В центъра на сюжета стои приказният мотив за тримата братя и златната ябълка. Бащиното наследство е основна цел на братята Божан, Петър и Павел. Композиция. Има кръгова композиция. Започва със смъртта на баба Марга и завършва със смъртта на Герака. Има контраст. Началото е семейна хармония, а краят е семейната разруха. Има 11 глави. Експозицията обхваща първа, трета глава. Първа глава представя идилична и хармонична картина на семейството и смъртта на баба Марга. Втора глава ретроспективно представя съдбата на Павел. В града – отчуждението от семейството, подвластен на пороците. Трета глава представя драмата на стария Герак. Той се самоизолира в кръчмата. Завръзката в повестта е четвърта глава. Завръщането на Павел от града. Кулминацията на повестта е седма глава. Кражбата на скритото семейно богатство от кръчмата. Изкарването на братята. Отчуждението между братята. Патриархалният разпад. Развръзка на повестта е 11-та глава, която развръзка обхваща смъртта на Елка. Епилогът е отсичането на родовия символ Бора, отвеждането на Захаринчо в града и смъртта на стария Герак, началото на новото време. Герои. Героите в повестта се разделят на две групи. Първата група е групата на възрастните. Те са крепители или жертви. Това е групата на Йордан Герака, Баба Марга, Матей Маргалака. Израз са на края на човешкия живот, на стария хармоничен патриархален ред, на трагедията на стария човек и на невъзможното общуване с младите. Групата на младите е втората група. Те са рушители или жертви. Това са синовете, снахите и внуците на Герака. Те са израз на новото в човешкия живот, на новия покварен ред, на трагедията на младия човек и на невъзможното общуване с всички. Крепителите на патриархалния свят. Йордан Герака.
В началото на повестта той има противоположни, но допълващи се качества. Типичен патриархален стопанин, трудолюбив и практичен, пъргав и трудолюбив, но надарен с ум, практичен и с търговски способности. Строг наставник и жизнелюбив, хока провинилите се, но има весел нрав. Взаимоотношения с другите. Той има материално благополучие, авторитет и съпричастие към болката на другите. Малко скъперник, но поздравява всички братски и има добро и меко сърце. Родовото име Герак има връзка с птица, горе, небе и извисеност. В края на повестта Йордан Геракът е израз на трагедията на патриархалния стопанин. Той е самотен и отчужден от всички. Какво бях? Какво станах? Съкрушен и отчаян, грохнал и побелял, отслабнал, с увиснали бръчки и повехнало лице. Взаимоотношения с другите, материална загуба, неуважение и забрава от другите. Той дотегна на всички. Никой вече го не желаеше. Преобръщането на родовото име Герак, сравнение с змия, долу, земя, падение. Той с мъка се извличаше на слънцето, печеше се като стара змия. Името Йордан от иврит означава спуска се, тече. Свързано е със свещените води на река Йордан, божествена чистота, място на което е кръстен Иисус Христос, река, която разделя светите земи на две части. Йордан Герака е с плак и добър характер. По-късно ще раздели земите и имотите си между своите синове. Баба Марга. В началото на повестта тя допълва образа на Йордан Герака, типична патриархална стопанка, трудолюбива и практична, запазена, здрава и пъргава, но и с търговска душа, строга къщовница, пазител на рода, жизнелюбива, пълна господарка, но има и весело сърце. Смееше се с звънлив глас като мома. Взаимоотношения с другите, материално благополучие, авторитет и съпричастие към болката на другите. Всички я уважаваха. Смъртта й е преход от хармония към разруха на гераците. Метафорични сравнения на хаоса са изреченията. Заедно с нея изчезна добрият и строгият дух, който държеше всичко в ред. Домашната колесница излезе от пътя. Името Марга от Маргарит означава перла. Баба Марга е душата на къщата и на кръчмата. Дядо Матей Маргалака. В началото на повестта той е типичен патриархален слуга, трудолюбив и верен на своя господар. Самотна душа в света, прибрана по милост от дядо Йордан, държеше кръчмата. В средата на повестта той е духовна опора на съкрушения Герак. По бялата му брада течаха сълзи. Мярка се като пустинник в мрачната къща. В края на повестта той е жертва на патриархалния свят. Духовна опора на Елка. Ти не се отчаивай, не губи надежда. Казва той. Името Матей е от иврит и означава Божи дар. Име на апостол Матей, един от авторите на първото Евангелие. Божи дар, ангел-хранител за стария Герак и младата Елка е дядо Матей Маргалака. Сходството в имената е знак за неповторимостта на образите. Баба Марга, господарката в къщата, и дядо Матей Маргалака е ратаят в къщата. Рушителите на патриархалния свят. Божан безбожният скъперник.
В началото трудът и земята са основна ценност за него. Полската работа бе неговата стихия. Лицето му имаше прегорелия цвят на пшеничено зърно. Целите за Божан – финансова стабилност. Обичаше премного парата, трапереше над нея, беше хитър и стислив. Начините, по които ще постигне финансова стабилност, са прикритост и лъжа. Криеше, надписваше и правеше нечестни сделки с простите и бедни селяци. В средата на повестта – собственическа и животинска страст. Сравнението – както скъперникът повдига торба с злато. Метафората – пречи им дяволът, отворил е в душите им бакалница. Присвояването на родовото е основната цел в средата на повестта. Кражбата – откраднатата чест на семейството, егоизъм и безкрупълност. Начинът е физическото отчуждаване. Отдели с плет своя двор, гонеше с псовни връбците, пъдеше свикове, калугерите и просяците, не излизаше никъде. В края на повестта земята е израз на социална изолираност. Божан не дойде на погребението. Той ограждаше някаква си нива вън от селото. Целта, властта и парите са хиперболизирани. Божан купуваше имоти. Неговото скъперничество нямаше край. Духовно отчужден и духовно отпаднал. Сравнението, той свали шапка като чужд и щом заминаха, пак почна работата си. Рушителите на патриархалния свят. Петър – безделникът. В началото на повестта трудът и земята са също основна родова ценност за него. Метафората за това пък те бяха царе на полето, на нивите и на ливадите е израз на това. Целите – безгрижен и охолен живот. Широко и безгрижно сърце, беше голям нехайник, ден губеше се полов, напиваше се. Начините за постигане на целите са откритостта и наивността. Той беше наивен, доверчив и способен да даде душата си. В средата на повестта трудът и земята се превръщат в ежедневна грижа и борба. Сега той имаше само земя. Трябваше да се бори. Труд и нищо друго. Трудът го плашеше. Целите са спасението от суровата борба с живота. Той почна да мечтае и да пие. Мечтите убиваха волята му за работа. Начинът е физическото отчуждаване. Жена му ходеше да го търси по кръчмите. Хората се подсмихваха и шегуваха. В края на повестта Петър, безделникът, се превръща в рушител на родовите връзки. Петър отсече големия бор, който пречеше на хармана му. Спасение от отговорност се проявява в края на повестта. Ще го водя в града да му търся работа. Няма кой да го гледа. И духовно падение. Това свето дърво дълго лежа в калта. Калта е символ на обезличения човек и на грубата, бездуховна действителност. Рушителите на патриархалния свят. Павел – покваренният и обезличен човек. В началото на повестта трудът за него е основна родова ценност. Това се личи и чрез определенията в портрета му. Беше пъргав, пресметлив и очуваден човек. Целите за Павел са съвсем различни от целите на неговите братя. Той обича модерният, покварен живот в града. Той се разгали и пропи. Начините за постигане – отказ от родното и безразличие. Животът на братята му, на баща му, на селяните и на всички тук му се виждаше прост и глупав. Бе истинал към тоелка. В средата на повестта трудът за Павел е болнав и безцелен.
Определенията в портрета му са също такива – бледно, слабо, болничаво лице, тъмни, големи кръгове под очите. Той скучаеше. Спасението от родното пространство е основната му цел. Животът в родната му къща беше непоносим за него. И начинът за постигане е физическото отчуждаване. Нямаше желание да говори. Не му се искаше да среща хора. Греховност и порок, носител на болестта. В края на повестта трудът се превръща в залог пред новото, пред банката. Искам да заловя търговия в града. Ти ще ми помогнеш, татко. Целта е окончателното откъсване от родовото пространство. Павел не се обади. Начинът е духовното падение и загубата на идентичността. Виновника за смъртта на Елка и никой вече не знаеше къде е и какво прави. Имената на рушителите. Името Божан означава посветен на Бога. Християнските добродетели – милосърдие, смирение, любов към ближния. Но за Божан хората казват – каква лисица е той? Преструва се на светец. Божан е безбожник. Името Петър означава скала, камък. Апостол Петър е един от основателите на християнската църква. Според народните поверия, свети Петър държи ключовете за райските порти. Името Павел – малък, скромен. Християнските добродетели – скромност, смирение, негорделивост, непорочност. Имената на тримата братя са в противоречие с техните значения. Рушителите на патриархалния свят – Божаница и Петровица. Трудът – основна родова ценност. Гледаха къщата и вършеха полската работа. По пътя към разрухата са сравненията, които са израз на злото. Вкъщи изпълзяха като змии, незнайно откъде, с родни недоразумения крамоли. Разкубани и окървавени се хвъргаха една срещу друга, като гневни кокошки. Те шетаха из къщи начумерени и фучаха като змии. Физическо и духовно отчуждаване. Божаница е олицетворение на липсата на женственост. Най-зла от всички – суха, висока жена, с дълго кокалисто грубо лице, посеяно седри месести брадавици, с мустаци като на мъж. Тя се караше на всички и всички мразеше, дори и мъжа си. Той често я биеше немилостиво и за нищо. Тогава тя с кришум се напиваше с ракия. Петровица – противоречивост в образа й. Беше по-мека и носеше добри чувства в душата си, но тя бе крайно честолюбива и когато избухнеше, мъчно можеше да се въздържи. Божаница и Петровица са без имена. Нямат идентичност. Те са копия на съпрузите си. Знак за разпада на родовите връзки. Техните образи са в контраст с образа на Елка. Жертвите на патриархалния свят. Елка – невинната жертва. В началото на повестта трудът е основна родова ценност и тя работеше пъргаво, мълчаливо, безропотно. Очаква щастие и удовлетвореност. Желаеше предишния мир и сговор. Резултатът е отказът от злото. Не мислеше никому злото. В средата на повестта трудът е израз на душевността на героинята. Далечно след тях вървеше Елка, самичка, с наведена глава. Очаква любовта. Тя бе жадна за прегръдки, изтомена от вечното желание за взаимност, за ласки, които лекуват мъката на самотността. Резултатът е физическото отчуждаване и оскверняване на любовта. От него идеше отласкваща студенина, като от мъртвец. Тя плачеше и се молеше. Тя се блъскаше като уловена риба. В края на повестта трудът е борбеност и жертвеност.
Тя работеше цял ден, но в движенията й имаше усилие. Тя едва можеше да донесе пълни менци от чешмата. Очакването този път е съзнателният избор на самотата. Елка не излизаше вече никъде. Тя мълчеше неподвижна като камък. Резултатът изкупва греховете на рода. Тя умря наскоро. Тя легна в простия дървен съндък, успокоена завинаги, но страданието не бе сняло в последния и час печата си от милото й лице. Елка. Физическа и нравствена красота. Тя бе стройна и напета мома с мъничко смугло личице, но изрази на слабост, страдание, безнадежност и смърт, с големи шални очи, които гледаха мило и благо. Тя никога не се смееше с висок глас, както другите жени в село, а само се усмихваше бледо и стържено с малките си уста. Малкото и личице бе мило и хубаво, под бялата забрадка, чието краища бяха пуснати свободно. Тъжните и големи очи увлажняха и пригледаха плахо. Тя приличаше на гугутка, която скрита в гора, гледа през гъстата шума, как под небето бавно се вие сокол. Скоро след заминаването на Павел, Елка се измени страшно. Тя работеше цял ден. Тя се мъчеше да се усмихне и отговаряше, че и няма нищо. Тя отслабна съвършенно. Лицето й увехна и доби жълт болничав цвят. Лежеше дълго и скимтеше болезнено и страшно, като някое недобито псе. Името Елка означава малка ела. Тя е мъничка, беззащитна, но смирена, мълчалива, мъченица, ангелоподобна, контраст с образите на етървите. Жертвите на патриархалния свят, Йовка и Захаринчо, неясното бъдеще, израз на страдание, слабост и хаос. Портретът и погледът. Йовка, лицето й бе сухо, бледно, дори прозрачно. Тя боледуваше постоянно. Очите й бяха замислени. Захаринчо, тихо момченце, с болнав вид, тъжно погледна майка си. Героите имат и нравствена красота, душевна чистота и святост, които са в унисон с имената им. Йовка означава богопомазана. Тя всички обичаше и на всички желаеше да угоди. Лицето й приличаше на светица. Захаринчо означава сладост, сладък. Дете незлобливо, мило, бели душици. Бъдещето на героите. Йовка – загатване на идеята за продължаване на рода, единственият символ на възродения живот. Йовка се оправи и почна да мумува, но все още беше слаба и хилава. Захаринчо – последно напусналият родовото пространство герой. Усещане за безнадежност, безизходица, неизвестност, обреченост и безсилие. Пътят виеше през безкрайна снежна пустиня. Пространството. Домът на гераците. Домът на гераците преди разрушението. Голяма бяла къща с широк двор, кале с бели зидове. Символ на единство и чистота. Обща трапеза. Самотен кичест бор от светите Рилски гори, връзка между земя и небе, човек и бог, човек и човек. Сигурност, здравина, чистота, хармония, сакралност, родовото дърво, аналогия с космическото дърво. Птици в клоните на дървото, птичият свят, герак, бели гъски,
бели кълъби, рояци, връбчета. Домът на гераците след разрушението, дворът разделен, преграден, кал, нечистотии, помийни ями, общото семейно огнище е унищожено, разделена трапеза. Старият бор е отсечен и пада в кълта, възцарява се хаос и зло, разрушени връзки, земя и небе, човек и Бог, човек и човек. Излюпват се като змии лоши отношения, птиците са унищожени от змиите и свинете. Пространството, кръчмата и нивата на гераците. Кръчмата на гераците преди разрушението. Носител на идеята за преобърнатия патриархален свят. Богатството на герака е удвоено с кръчмата, което е нетипично. Стопанисва се от баба Марга, нетипична роля за жена, място за развлечения. Кръчмата на гераците след разрушението. Носител на идеята за разрушения дом. Превръща се в дом на стария, отхвърлен и ненужен никому герак, който умира по-късно пред нея. Място за усамотение. Нивата на гераците преди разрушението. Носител на идеята за основите на патриархалния свят. Героите са в стихията си, задруга и единство. Нивата на гераците след разрушението. Идеята за разрушения патриархален свят. За Божан нивата е средство за забогатяване. За Петър е нежелана. За Павел е залог за банката. Времето. Времето е циклично, повторяемо. Пролетен ден. Смъртта на баба Марга в началото. Пролетен ден. Смъртта на стария герак в края. Времето е минало. Идилично и красиво. Патриархално време. Настоящето е изпълнено със зло, разрушаващо се патриархално време. Бъдеще, то е неясно, непознато и ново време. Природните описания и човекът. Йордан Геракът преди жътва, сутрин, преди и след смъртта на баба Марга. Природното описание е символ на новото начало, изток. Ясен, побелял от предвестни зори. Но преживяванията на героя са двояки. Преди смъртта на баба Марга има вълнение, радост пред труда и земята. Ех, че време ли се отваря, пак ще се къпе в човешки пот майката земя. След смъртта на баба Марга има отчаяние и тъга. Бавно и с въздишка речеше: тежък ден ще бъде тоя, може и да вали. Човек не трябва да вярва всякога на утрото. Йордан Геракът след завръщането на Павел. Символ на очакването. Потоци светлина рукнаха над полето, изпълниха доловете и преляха над земята. Преживяванията на героя са в единство с природното описание. Надеждата, любовта и родовата ценност. Ще се оправят работите. Злото не е трайно. Доброто е господар на човешкото сърце, си мисли той. Но реалността е друга в озрялото поле, позлатено от слънцето, украсено с тъмни кичести круши и сливаци, синури. Тъмни кичещи круши и синури, знак на скорошна раздяла. Преживяванията на героя са също в единство с природното описание. Безнадежност. Така е тръгнало и така ще върви. Няма да стане по-добре. Любовта бяга от човешките сърца. Хората не са вече братя.
Йордан Геракът – срещата с Павел. Природното описание е израз на вълшебство. Слънцето клонеше да зайде, вечерта падаше полекичка и сенките и светлината и въздухът бяха станали меки. Преживяванията на героя са израз на неговата бащина обич, народовата ценност. Така мека и така нежна беше и душата на стария Герак. Йордан Геракът и Павел. Природната картина е израз на незавършеност. Половината от голямото огнено слънце, полето заспиваше непожънати ниви. Преживяванията между героите са също незавършени и незапочнали. Невъзможният диалог в рода. Двамата вървяха успоредно, един до друг и мълчаха. Йордан Геракът – кражбата на парите. Полето – мокро, овлажнелите странища бяха изгубили златистия си цвят и бяха потъмнели. Пътищата бяха кални, израз на злото в природата. Лицето му беше тъмно бледо и страшно, очите му бяха широко отворени и косата чорлава. Израз на злото преживяване за Йордан Герака. Откраднатата родова ценност, честа на семейството и народа. Йордан Геракът и смъртта. Природната картина е израз на новото очакване. Веднъж през един пролетен ден, хубав, топъл и светъл. Но преживяването е преживяването в самотата. Йордан Герака посреща смъртта си в самота, която самота е в контраст с природната картина. Израз на разрушената родова ценност. Павел. Природно описание. Статичност, окованост. На цялото трептеше нетърпима душна мараня. Природното описание е в унисон и с преживяването на героя. Разрушените чувственост и трудолюбие в рода. Павел седеше на сундромата пред къщи, вял, тежък, гледаше лениво полето. Следващото природно описание е свързано с родовите знаци. До студеното кладенче, което извираше изпод старите корени на три дъба братя. Преживяванията на героя са свързани с невъзможния диалог и безразличието в рода. Павел дълго лежа по гърба си, затъпен, без никаква мисъл в главата си. Елка. Болестта. Природното описание е свързано с замиращия природен живот, краят на есента, начумерените хоризонти, сиви мъгли, оголелите вейки, умиращи последните листа. Преживяванията на героинята са свързани с неосъществените надежда и любов. Ръце кръстосани в скута, забрадена като вдовица с тъмна кърпа, премрежени очи жално и безнадежно, мислите й като разпокъсани облаци. Елка – бягство към смъртта. Бурята в природата, тъмните облаци като големи черни знамена, разсипващата се луна и полето, пусто, настръхнало мъртвешкото лице на луната. Чистотата и невинността са в контраст с природната картина. Самодива с бели ръкави, с кръстени ръце, с наведена глава и гледа над водата. Елка – смъртта, студенината и безизходицата в природата. Погребваха я в един зимен ден, изкупен в лапавица, земята тънеше в кал. Чистотата и невинността на героинята са в контраст отново с природната картина. Страданието не бе сняло в последния и час печата си от милото й лице.
Проблеми и конфликти. Проблемите и конфликтите между старото и новото, селото и града, родители и деца, братство и егоизъм, отделният човек и обществото, нравствено и безнравствено. Теми и мотиви. Темата за любовта, която бяга от човешките сърца. Темата за разпадането на патриархалния свят. Преобърнатите мотиви за тримата братя и сладната ябълка. Приказен мотив. Производните мотиви от този приказен мотив са мотивът за скритото имане, за предателството, измамата и кражбата. Преобърнатият мотив за завърналия си блуден син – библейски мотив. Производни мотиви са любовта, покварата и отчуждението, мотивът за болестта и смъртта. Преобърнатите мотиви за родовото дърво – митологичен мотив. Производни мотиви са мотивът за труда и земята, за хищничеството, злото и богатството.